Аз съм мисис Икс, на 20, родила съм се в малък град в Америка, детството ми беше бедно, отгледаме само майка ми и на 20 аз станах self-made, мултимилиардер и сега ще ви разкажа моята история. Това звучи изключително познато, изключително дразнещо и като всяка средностатистическа история на почти всяко селебрити, за което се говоря. И въпреки, че понякога това отговаря на реалността, много често това е лъжа и много популярен троп, който се използва за да предизвика интерес. Ким Кардашиан, Сидни Суини, Доналд Маск, много известни хора. И това, което ги обединява е, че те са известни като self-made милионери, милиардери, известни личности, които са постигнали всичко сами, благодарение на своята целенасоченост, труд и невероятни способности и ум. И на мен това ми писна. Тоест ние живеем в общество, което се ръководи от културата на достигането, културата на успеха. Успешния успех, където ти си на 20, ти си постигнал всичко, имаш скъпа кола, скъп апартамент и това е изключително невероятно важно. И surprise, surprise, това е изключително изгодно на капитализма. Невероятно. И всички тези хора служат на капитализма, защото аз наскоро се замислих, да, капитализма е шибан, но на мен все пак ми харесва този строй, харесва ми. Защото той дава възможност на всеки един, който поиска да постигне това, което иска, ако се потруди достатъчно. Нали така? И след това се замислих, а колко всъщност хора има реално, които наистина са постигнали всичко сами. Доколко това е истина и доколко това всъщност е лъжа, в която нас ни убеждават и се опитват да ни накарат да вярваме. Пробвайки, като се разрових съвсем малко, аз осъзнах, че по-голямата част от всички тези красиви истории за човек, който от бедността е стигнал върха и сега той е абсолютно навсякъде и всички говорят за него, са лъжа. Чисто и просто лъжа. За това, че има адски много хора, които правят документи и използват изключително мръсни начини, за да постигнат това, което искат да постигнат. И те ни лъжат в очите и ни казват, това, че ти не си стигнал там, където съм аз, означава, че ти не си се трудил достатъчно, че ти не си опитвал достатъчно силно, че ти не си го искал, което, честно казано, е абсолютна подигравка. Защото вие ще ми кажете, но тези хора наистина са постигнали много самостоятелно. И аз ще ви кажа, че да, трудно е да не станеш милионер, когато си роден в изключително богато семейство, което вече може и ти предоставя невероятни възможности за развитие. В смисъл, не че няма такива примери, но бих казала, че е трудно да израснеш в семейството на Ким Кардашиан, които вече са имали изключително широка медийна известност, адски много финансови възможности, много връзки и да не станеш известен. Дори от чисто от гледна точка ще биха те накарали да станеш известен, цел правене на пари. И това важи за абсолютно едни хубави, може би 80% от хората, които са self-made и са постигнали адски много и са станали хиперизвестни. И нещо повече, част от тези хора, даже бих казала по-голямата част от тези хора, са пряк пример за грешката на оцелелия. Защото ако има някаква глобална катастрофа, давам пример, ние знаем за всички хора, които са оцеляли, примерно, и са оцеляли след, не знам, училищен булинг или са оцеляли лошото отношение в семейството. Ние не знаем за всички онези, които не са стигнали до тук, не са сред нас, не са успяли. Това важи за адски много сфери в живота, включително и за това, за което говоря в момента. Тоест ние знаем за тези хора, които са опитали и са успяли, защото те са медийно известни. Ние не знаем всички от тези, които са се опитали и не са успяли, които са значително повече, защото те просто не са станали толкова известни, че да не го разкажат. Това е жестоката истина. Защото на капитализма и на строя, в който ние живеем сега, му е изгодно да ни втълпява, че ако ти искаш достатъчно, ти можеш да постигнеш каквото и да е. Въпреки че всъщност богатите хора са се родили в богати семейства. В по-голямата част от случаите. И това може да се разгледа дори като някакъв дребен пример, защото повечето хора, най-вероятно в вашия град, както в моя град, които държат някакъв бизнес, не са го почнали те. Не са били те първи в поколението си. Най-вероятно техните бащи, майки, дядовци, прадядовци са били заможни хора и са имали някакъв бизнес или са били близко до властта някога. И тук ние можем да се докоснем до адски много теми. Например, може би много често сте чували за това, че не трябва човек да се влияе от това, което... Че хората не трябва да се идеализират. Примерно, много от известните личности, на които вие се възхищават, най-вероятно не са това, за което се представят. И вие ще ми кажете, Катя, в съвременния свят, който е толкова напълнен с социални мрежи, едва ли тези хора ще тръгнат да лъжат? Вие не знаете на какво са способни хората. По-голямата част от как да ви го обясня, селебрититата, медийните хора, които имат дори някаква минимална аудитория и правят някакви минимални период от това, най-често имат менеджери, които контролират изцяло техните социални мрежи. И така е построен бизнесът. Защото на тях не им е изгодно
да излиза нещо в медията, което ще ги изкара в лоша светлина. Това, че вие си мислите, че знаете нещо за някого и знаете кой е той, е много глупав извод, който е резултат от липса на информация. Защото всеки един пост, всяка една дума, всяко едно показване на публика на тези хора е планирано, то е написано, то е сценирано, с цел да създаде някакъв информационен повод, с цел да им създаде конкретен образ или е някаква пиар компания. В повечето случаи нещата не се случват просто така. И това, че вие си мислите нещо за някого, не значи, че то е истина. Имало е адски много хора, които са били в списъците на Forbes, били са провъзгласявани като много известни, като много имащи, много можещи и в крайна сметка се оказва, че това е просто лъжа. Илюзия, нарочно създадена. С една единствена цел правена при някой за Бога, направете меме от това. Време е, Джони, направи меме от това. Предизвиквам те. Не, аз не искам да стана милиардер, не, аз не искам да стана милионер, не, аз не искам да стана най-успешната жена на света. На мен това не ми трябва, защото аз искрено вярвам, че не е възможно човек да има и да притежава такова количество пари, власт и да не се е изцапал. Това е просто невъзможно. Дори самия факт, човек да има такова количество пари и да ги държи само за себе си, говори много за този човек. Аз искам да имам достатъчно, колкото на мен да ми е достатъчно и на моето семейство да ми е достатъчно, но аз не искам да се стремя към невероятни суми пари, към хиляди, стотици хиляди, милиони, защото никой човек няма нужда от толкова много пари за да живее. И всички тези неща, които са ни втълпили, че са важни и че са нужни и цялото промиване на мозъци, което се е случило последните години, просто ме вкара в някакъв шок и потрес. Защото сега ще кажа нещо доста контроверсивно. Сега ще кажа нещо доста странно. Аз искрено вярвам, че марковите дрехи са направени за бедните. И тук трябва да сложим меме да го духат бедните. Искрено вярвам, че това е така. И сега ще ви кажа защо. Няма абсолютно никакъв смисъл това ти да живееш под наем, да работиш на място, което не харесваш, да нямаш никакво свободно време и да се снабдяваш с атрибутите на богатството. Тоест, начинът, по който ни показват богатия начин на живот в медиите, обикновено е през хиперконсумацията, през това човек да има много, през това човек да има скъпи неща. И аз мисля, че ако вие решавате да предприемете стратегията fake it till you make it, вие ще постигнете точно обратното. Защото в действителност аз познавам адски много хора, които мечтаят да имат маркова чанта, или маркови обувки, или маркови дрехи, или най-новият iPhone. Кой ви е казал, че това ви е нужно? Кой ви е втълпил за това, че това ви е нужно? Истината е, че това доколко успешен е един продукт зависи много повече от това доколко успешна е неговата маркетингова стратегия, отколкото доколко е качествен самият продукт. Някой ви е накарал да искате всички тези неща. И на мен не ми харесва как се променя отношението към рекламата, защото ако ние имахме и моето поколение и миналото са имали някакво съпротивление към рекламата, сегашното, новото поколение, поколението Алфа, има почти нулево съпротивление към рекламата. Защото аз, бидейки дете, бях абсолютно наясно с това, че рекламата е създадена за да продава нещо и следователно това е абсолютно безсмислено и глупаво. Но рекламата започва да се промуква в много все повече и повече незабележими форми, като например историите в Instagram, като например и видеята в YouTube, т.е. интегрираните реклами. И хората започват да стават все по-ниско, все и по-податливи на тези неща. Всъщност всички тези неща, които се позиционират като атрибути на богатия живот, нямат нищо общо с богатия живот. I said what I said. Защото е много странно и много глупаво, т.е. хиперконсумацията сама по себе си ми е много странна, защото аз, бидейки човек израснал в балканско семейство, съм научена да нося нещо, докато то буквално не стане неизползваемо. И да, в моето семейство това достигаше до някакъв абсурд, но все пак това ме е научило нещо, защото аз не виждам смисъл в това човек да има 15 различни оттенъка червило. Знам, че това е controversial. Просто не го намирам за нужно, защото често технически едно червило на теория издържа една, две, понякога 3-5 години. И няма смисъл човек постоянно да си купува нови и нови. Има момичета, които всеки месец са в магазините за косметика. Аз не го разбирам, защото това няма абсолютно никакъв смисъл, защото на теория, ако си вземеш 5 червила, те ще те изкарат минимум 5 години и ще са ти абсолютно достатъчни. И същото важи за бюджет продуктите, за дрехите, за електрониката. Защо ако в миналото или по-миналото поколение годините са били трудни, тежки, бедни, но нещо, което според мен е било много важно и на което хората са били научени да използват нещо максимално и да живеят относително, не знам, не природосъобразно, но примерно в миналия век или дори преди едни 15 години, когато се развалят обувките, когато се развалят топчетата, е било нещо нормално да отидеш, да ги занесеш на обущар и те да бъдат поправени. Сега нормата е да имаш 50 чифта обувки, всичките да са относително ефтини или в средния ценови сегмент и в момента, в който те се продукчат или нещо се случи с тях, ти просто да ги метнеш.
Защото за какво се занимаваш, когато можеш просто да си купиш новия? Съвременното общество ни е научило да се отнасяме максимално използвачески към човешкия труд, към ресурсите на земята и на отделния човек. Това е отвратително. Представете ли си колко много пропаганда, мисля, че всички знаем за този тренд, колко много пропаганда е трябвало да се случи, за да може ние да стигнем от това до това. И тук някъде ще сложа видеа. Но наистина, представете ли си колко адски много пропаганда е била необходима, за да ни промие до такава степен мозъка и да ни втълпи, че единственото, което ни трябва, за да бъдем щастливи, са 2 бона или последния iPhone или ултра скъпо червило Dior. Какво по дяволите се е прецакало със света? Това са моите въпроси и неща, които изключително много ме ядосват напоследък и които исках да изразя. И продължавайки идеята си за това, че марковите неща са направени за бедните. Забавното е, че целият им маркетинг се състои в това, че това е богато, че ако можеш да си позволиш тази чанта, че си богат и така нататък. При положение, че според мен лично, честно казано, е доста глупаво да инвестираш такова количество пари в чанта. Богатите хора по-скоро имат майндсет от типа, че те мислят как да увеличат своите средства. Тоест, ако инвестираш в нещо, обикновено и основните правила на финансовата грамотност са, че ако инвестираш в нещо, то трябва да се окупи и трябва да ти донесе повече пари. Примерно, аз не разбирам хората, в частност младите хора, които отново взимат примерно нов телефон или кола, или много скъп апартамент, прекомерно скъп апартамент, или сватба, или каквото е да било на изплащане, при положение, че това е просто допълнителен разход и де факто постепенно влошава финансовото ти положение. И първото правило на финансовата грамотност е, че ако инвестираш в нещо, това нещо трябва да ти носи пари, защото няма абсолютно никакъв смисъл в това, че ти да си взимаш модерен скъп телефон, отново когато живееш на квартира и работиш на работа, която не ти харесва, само за да имаш скъп телефон. И същото важи и за марковите дрехи, и за всичко останало. И това, което се опитват да ни напъхат като майндсет, абсолютно противоречи и не се връзва с това, към което хората се стремят или би трябвало да се стремят. Аз не мисля, че се е появил строй, който да е бил достатъчно добър и достатъчно успешен за цялата човешка история, но аз знам, че капитализма не ми харесва. Защото нас се опитват да ни убедят, че най-страшното нещо, което може да се случи с теб, е да живееш на улицата, и най-страшното нещо и най-срамното нещо е да нямаш пари, и най-презираното е да нямаш работа. Но нещо, което се изпуска в цялата тази картинка, е, че това е изгодно на системата. На системата е изгодно нас да не страх да бъдем бездомни. На системата е изгодно нас да не страх да останем без работа. На системата е изгодно нас да не страх да нямаме доходи. Защото това, което ни плащат, е точно изчислено с една единствена цел, да ни остава точно толкова, колкото оцеляваме. Това е специално направено. На капитализма му трябва действаща сила. И това не може да се случи, ако се пропагандира свободата във всяко едно нейно отношение и финансовата свобода. И затова нас не държат в постоянен страх и нас не е втълпено, че ние трябва да презираме, примерно, хората, които нямат жилище, или или е срамно да нямаш някакви неща на 20 или на 30, въпреки че де-факто това, което ни отделя нас от средностатистическия бездомник на улицата, е точно една заплата. Let that sink. На мен не ми харесва това какво се случва в момента, на мен не ми харесва това. А как са устроени нещата в момента? Аз съм против всичкото това нещо. Както и против. И естествено, въпросната система има нужда от действащи лица, които по някакъв начин да убеждават нас, обикновените хора, в праведността на това, което се случва. Но аз не мисля, че човек трябва да се... не бори. Аз мисля, че човек трябва да положи труд за храната си. Но не мисля... мисля, че такива неща като храна и покрив трябва да са базово човешко право. И не мога да си представя колко пропаганда е била необходима, за да ни промия мозъците до такава степен, че ние да не сме сигурни в това нещо. Както че свободата да се занимаваш с това, което искаш, трябва да е базово човешко право. И аз не мога да повярвам не мога да дори да си представя колко много пропаганда е била необходима, за да ни промия мозъците до такава степен, че ние да си мислим да работиш цял живот за капитализма и за хората, които директно се благоприятстват от това, които имат директна полза от това и от системата, в която ние живеем, е нещо нормално и това е единствения начин, по който нещата трябва да се случват. Let that sink. Защото на нас ни втълпява, че ти трябва цял живот да работиш на място, което не ти харесва, че ти трябва да си максимално продуктивен на работа.
Но нещо, което според и нас ни шеймват, ако ние не работим достатъчно, ако ние не сме достатъчно продуктивни, ако ние не сме готови безплатно да отделяме допълнително от времето си и ресурса си за процветяването на